Идеята да направим настоящата експозиция дойде от господин Иван Жечев, наш местен краевед, родоизследовател и хореограф от село Тяново, община Добричка. Експозицията показва приноса на читалищата от община Добричка за развитието на културния, обществения и духовния живот в общината и съхраняването, опазването и популяризирането на българските обичаи и традиции. Избрали сме мотото «Не се гаси туй, що не гасне», защото именно читалищата правят възможно традиционно българското да оцелее и да бъде мост през вековете. Честваме 133 години, защото началото на читалищната дейност е тръгнало от най-старото читалище, основано през 1884 година в село Карапелит. Нека години напред всяко едно наше читалище бъде истински храм на духовността. Читалище, то е храм на българщината. Много хора не могат да го вцинат от друг. Щото там, както каза и господин Петков, в читалища всичко се прави. Събрание на ДСНВ, събрание от ДСНС, събрание еди кой си, еди кой си. Трифон Зарезан, Георгиов ден, сватби, годежи, кръщенета. Дами и господа, ви искам нещо да ви кажа. Не го смета, взимайте като критик. Върнете се назад в годините. Не видях една стара снимка. Най-хубав детски танцов състав в Дончево имаш преди 40 кусур години в острото. Ведрена, 56-та година национални прегледи, 100 години народно читалище в България и тя не обяка крушари. Житница, футболисти играеха в танцов състав също и другите. Стефан Караджа, хубав съста, за царевец. Те са нови от демокрацията, голямо развитие правят и Стефан Караджа. От името на всички читалищни деци, аз искам да благодаря на кмета на община Добричка, инженер Тошко Петков, че прие при сърце идеята на краеведа Иван Жечев и осъществи тази изложба, която днес откриваме и която виждаме. Ние, читалищните дейци, на вечерието на 24 май, приемаме тази изложба като огромна отговорност и признателност за нашия труд. И мога да ви уверя, господин Петков, че за напред ще работим на културното поприще, така както заслужава. Благодаря. За желание и препоръка за бъдеще да ни бъдат отпускани малко повече средства за реализиране на мероприятията на читалищата и за подпомагане на самодейците в техните изяви.